На открит полски ден край село Странско, Arista Life Science представи успешна схема за опазване на рапица. В демоопит компанията беше включила едни от най-силните си продукти с доказан ефект, познати вече на българските фермери. Целта е да представим пред земеделските производители от региона, най-вече и производителите на рапица, успешна растителна защита, която е приложена в село Странско. 100% от продуктите за растителна защита, които приложихме през есента и на пролет до момента са от Arista. Arista разполага с пълно портфолио от хербициди срещу едногодишни и многогодишни житни плевели. Първото пръскане е още на есен, след като рапицата поникне, поникват и едногодишните плевели, но най-вече самосевките от пшеница или ечемик. Тогава стартираме с пръскане с един от продуктите, а именно пантера в доза 80 мл на декар или Select Super в доза от 100 мл. И двата продукта, макар че са от различни активни вещества, са високо и ефективни срещу самосевките и едногодишните житни плевели. В момента рапицата налива зърно. Добре е опазена от плевели и неприятели. Интересното в случая е, че рапичният цветояд е елиминиран като възможност за компрометиране на добива само с едно третиране с инсектицид, непосредствено преди цъфтеж. За борба срещу рапичния цветояд сме приложили новият инсектицид Даскор в доза 63 мл на декар, който е едно ново решение с две активни вещества, с коренно различен механизъм на действие, но най-голямото предимство за зърнопроизводителите е дългото инсектицидно последействие, което е в рамките на 20-21 дни. Даскор е широкоспектърен инсектицид за борба с голям кръг неприятели по редица зърнено-житни култури, рапица, лузя и зеленчуци. Притежава много бърз начален ефект, като контактно, стомашно, инхалаторно действие и отблъскващ ефект и е ефикасен срещу всички фази от развитието на неприятелите в широк температурен диапазон. Преди това, през есента, след поникване, рапичния посев е третиран с Citrin Max. Важно е да се отбележи, че това е високо концентриран пиретроиден инсектицид с контактно и стомашно действие, ефикасен при голям брой неприятели, гризещи и смучещи при полски зеленчукови овощни и окрасни култури. През есента сме приложили инсектицида Citrin Max в доза 5 мл на декар в комбинация микс едно пръскане с биостимулатора на Arista Tonivit 100 мл на декар. Tonivit е изключително специализиран биостимулатор, който променя физиологията на рапица в посока растеж на кореновата система. А това е изключително важно, тъй като корена и по-точно дебелината на корена са изключително важни за успешното презимуване на рапицата, т.е. за неизмръзването на рапицата през зимата. И наистина тук ефектът от Tonivit е изключително добър. Кореновата шийка и размера на кореновата система още есента бяха абсолютно достатъчни. Нямаме отпадане на растения. И още един биостимулатор е използван – Multuleo. Биостимулатор, който е извлек синтез от морски водорасли – Ascophyllum nodosum, и е специализиран продукт за рапица и слънчоглед, за двете основни маслодайни култури в България. Към него има добавен и водорастворим бор 9,9% и всъщност продукта променя физиологията на рапицата в посока активно хранене, активно използване на хранителните вещества, които са в почвата, и разбира се, оптимално протичане на процеса на цъфтеж. Минимално отпадане и на практика, нали, няма проблем с шушулките. Рапицата разклонява изключително активно и по този начин гарантираме на зърнопроизводителя един оптимален, максимален добив от тази култура.
Към всички смеси за растителна защита Ариста предлага да се прибави супер умокрителя Силвет. Той понижава повърхностното напрежение. Капките на разтвора се разливат и по този начин обхващат от всички страни частите на растенията.